И здравейте, хора! Днес продължаваме с Майнкрафт, но от МКП Мастера. И както ще чакате, има някой, тя да отворя. Добре, казах на мама. Да знаят, хора, това ще е най-якия видеоклип. Сега с МКП. Ще му направя така, че да не обладня. Честно да тук Potion. Да, всеки Potion са вечни. Очаквай това ще. Виждате, няма речета с кръв. 7 секунди. И не верам, защото съм толкова бърз. Yes, вече наведнъж. Както вече няма дълго. Че ще се пуснете. Ще се пусна. Регенч. О, yes! Те почне ни премогат. Нищо бъгня. Чакай. Не беше тук. Това се попра. Ще някой при те почне не. Минус. Чакай. Минус 0 регенч. Чакай. Прави второто. Право безсмъртен. Аз съм безсмъртен. Опа гамма стал. Опа гамма стал. Опа гамма стал. Някакъв стрелец чух. Няма злото. Тук някакъв. Който стреля. Някакъв. Скелет. Утро. Бъргай, зомби да атака. Бърз, когато се. Чакай, ще се направя телефон. Да. Порт. Да. Значи имам си телепорт. Хаос! Аз съм красава къщата. Чакай, че изпробвам телепорта. Да, телепорт тук. Че да изпробвам телепорта. Че го изпробваме телепорта. Вече ме спълняме обратно. Готово. Добре, изчакайте хора малко. Ще го махнем това МКП Мастер. Ще го махна. И ще вляза в Майнкрафт. Оле, хора. Ще на великият крепност. Оле, няма. За малко. Да спасам. Добра. Даже получените пак ще му станат вечни. Които много готина. Само че нямам
телепорт вече. Вижте. Давахме по место. Искам главички. Искам глава. Искам глава. Оу. Колко ме после раземих. Весело и първо. Само душ. Няма да... Ау, оставай! Не! Оставай! Къвят ми се... Човечка бъдла. Равен, тедер. Не. Сега нямам жълти обаче. Да съм безплатен. Майнкрафт. Айде, какъв хора. Сори хора. Но ще се върна, ще снимам нещо друго. Така хора, върнахме се. Както виждате, ще снимаме на Pokemon Go. Това е първият епизод, който снимам на Pokemon Go. Не първото игране, но първият епизод, на който снимам Pokemon Go. Сега съм снимал Pokemon Go. Това казвам, първото снимаме на Pokemon Go. Се чака само да зареди. Ще има доста време да зарежда. Като зареди ще стане... ще минат 1 час. Аре да зареди. Това игра е много тъпа. Чакайте. Това. Така. Да, трябва да ми се падне и той. Това трябва да ми се падне. Не. Добре, просто хора, продължаваме с Pokemon Go. Първи епизод. Нека ще ви покажем от Pokemon. Ето. Абе, какво стана? Има Покемони, ето и другия бой. Ва! Змийка! Не! Змия! Извинете, но има малко пъти.